готино. Така към половин час е. Ще гледам да те вкарам и тебе, мистро, защото ти си ново явление тази седмица. Голямо. Слушай, Георги при такова... Той е по-малка. Искам пачаврата от Германия да влезе, искам да я видя. Тя мен като ме види ще избяга, бе, Стояне. Тя мен като ме види ще избяга. Ти имаш биф навсякъде, човек. Аз си кажи какво да направя. Как да стане работа, разбираш? Сега ако седя цяла вечер с теб, той никой няма мини. Мен няма биф. Жоро, кажи на Кристина. Ти имаш бая повече стаж, тук ти ги... Ти ми знаеш всичките бивои, ти тук влизаш много добре, влизаш. Ти имаш с наследствени бивои такива. Слушай, той съчално профил е гледал. Не, ти се спирай малко с бифовете, по едно време са бифовете. Не съм травец, 100% жена съм. Отивайте си там при стоян. Слушай, върнахме се в 2001, Жоро, и направо му взимам предаването. Да, взимам много на предаването, между другото, трябва ти казвам, петък са новините. Оша бил на лайв с Вероника и двамата с върховръзки. Аз чух със стари дядо на лайв. Айде, да. Чух се със стари дядо, аз се обявих джихад, съставам. Да знаеш, там нали знаеш, сме от една страна, там сме от един отбор. Вече да, ама ти преди това беше с сатаната. Не, чакай малко, ти гледа ли с сатаната, какво стана? Гледах, ма това бая време стана след това. Видя ли как му обясних на сатаната? Ники, оставете ги да пише да се гледа малко алгоритъма, така ли не? Ама ти, да, това го гледах, ама ти виж, че от неговите хора буквално са на лайв 8 минути, имам 30 последователи. Ти не знаеш на къде да фаниш. И после леко избра сатаната, но ти знаеш много добре. Чакай, така беше, да, ето, в смисъл, да. Аз съм го наблюдавал този процес, да. Ама... После взех смисъл, накрая вече come to the light side, bright side. Вече съм в bright side. Ама слушай бе, Ocean сега е имал предаване на живо с въртовръзка с Верчето. Ама кой не интересуват тия огътняри, бе? Големите новини в петък. Така че Стояне дал наследени бифови и взимаш малко, влизаш направо подготвен. Сега сте наследени бифови. Да. Ама слушай бе, то няма как бе, брат. Няма как, разбери, ти го виждаш. Аз го виждам, да, като застане вече за такова човек трябва да застане за репутацията си. Точно така, трябва да имаш позиция. Да. И казвай на хората ти също да имат позиция. Те трябва да знаят. Песеве, моля, викаш майка. Те са фанатици, те си имат позиция. Те искат напред то ректо соло, така да се предаши. Пияне да ли ти имаше на Варна бъдъл си? Били играли пиесена, имитирали. Аз не иска си набих газет тестостерон на камерата, маняк. Чуваш ли, Георги? Идеш да банат за такива работи. Аз Шано е така само. Добре. Чуваш ли, Георги? Иначе да знаеш, Георги, ти какво ще правиш? Ма ще ми губиш времето ли? Битки няма ли да пускаш? Искаш да говоря 20 минути и какво ще направиш на битка и ще махна. Ко чакаш? На мен ли говориш? Ма ти ма добави, бе, луд! Няма ли да пускаш битката? Ви пускайте, да, аз ви чакам да се разберете, ме. Кай, както искате, ай. Ти верифицираш ли акаунта, луд? Не ми за така, поне предупреждай. Маро, предупреждай малко. Бах му майката. Това добавя всеки път и после ми се кара. Айде, пускайте. Аре, Маро, пускай, с кой ще играеш? Няше игра с Жоро. Да разпределим малко силите, така е редно. Добре, един силен си, един слаб, ай. Тоя не, виждал ли си котва? Какво? Виждал ли си котва? Котвата на Янаки. Сега ще бъда твоята котва. Янаки котвата. Да, ти котва ли? Янаки иска да се налага. Поне си го знаеш. Хора, може ли тапкаме? Слушай, Янаки иска да взима процент от моите хора ли, бе? Процент от твоите хора, вече сме съдружници на твоите хора. На партията е на хората. Вече съм те на партия. 10 години от живота си и сега идва това дебело прасе за едно нищо тук да граби. Да, право ти влизам на 33%. Влезете на партия. Пак неговата майка иска. Нека да хапне, той направо е бил майката. Да. Чувствам се. Чувствам се, хора, тапкаме. Обаче, знаеш ко, искам сега малко популярната класация няма значение. От утре сме си в нашия профил. Там ще си натискаме популярните, ще си високи. Тук просто гифтим. Чай малко, тая неща да чувам. На тая искам малко да се свали на земята, има 2-3 клиента и това онова. И предния път, не знам, удари ли на или не взе игра. Ко беше? Ocean ама троли. Ocean няма шанс, брат. То не е трудно да го биш, Стоянчо. Иди ставим на край.
Стоянка Янаки следи. точно пингвина от Така. Gotham City. Казвам. Вчера ми